обратно на микроRNA-ите. За тях знаем, че те могат да потискат ефекта на всякакви гени, включително и на скачащи гени, и те да имат регулаторни функции след като кода е активен, след транскрипцията. И те в съвсем малки количества могат да изпълняват своята регулаторна функция. Съвсем малки количества. Не като с някои лекарства да трябва да се постигне някакъв голям праг, за да се получи ефект. МикроRNA-ките са замесени също така в много, много процеси и в сигнални пътища. И едно и също микроRNA може да се бърка в различни места в организма. Така че ако глобално вдигнем експресията на едно микроRNA, на едно място може да има добър ефект, на друго място може да има обратен лош ефект. Освен ако нали, микроRNA-то не е тумопотискащо и човека се бори с рак, за да оцелее или пък някакво друго състояние. Също така знаем от науката, че тези микроRNA-ти едва ли не имат последната дума, кога става въпрос за изпълнение на даден вид код. И те са като ключ, от който зависи дали нещо ще продължи до крайното изпълнение. До тук звучи ли много, много бързо? Така, голямата картинка каква е? Имаме генетичен код, ноти на пиано. И това как ще бъдат изфирани нотите е епигенетика, над генетика. Как ще се развити хистоника, дали нещо ще ги развие, дали ще ги навие повече, дали ще се поддържа метилирането или заради възпалителни процеси или оксидативен стрес, така наречен свободни радикали, това метилиране ще пострада. Това е едно от големите неща, които могат да ни помогнат за бъдеще, защото вие виждате, че този ефект, който могат да постигнат микроRNA-ките, е просто глобален, на системно ниво. И ние знаем, че има механизми, които могат да повлияват на експресията на микроRNA-ките на системно ниво.